В реакция 1 ензимите тъканна хексокиназа или чернодробна глюкокиназа превръщат глюкозата в продукт глюкозо 6-фосфат. В тази първа реакция се изразходва една молекула АТФ. Участват и магнезиеви иони. После в реакция 2 ензимът хексозофосфат изомераза превръща глюкозо 6-фосфата в продукт фруктозо 6-фосфат. После в реакция 3 ензимът фосфофруктокиназа 1 превръща фруктозо 6-фосфата в продукт фруктозо 1 6-бисфосфат. В тази трета реакция също се изразходва една молекула АТФ и също и тук участват и магнезиеви иони. После в реакция 4 ензимът алдолаза разцепва фруктозо 1,6-бисфосфата на два продукта глицер-алдехид 3-фосфат и дихидроксиацетон-фосфат. После в реакция 5 ензимът 3-озофосфат изомераза превръща дихидроксиацетон-фосфата в продукт глицер-алдехид 3-фосфат. Нататък всяка реакция протича двойно заради получените две еднакви молекули глицер-алдехид 3-фосфат. После в реакция 6 ензимът глицер-алдехид 3-фосфат дехидрогеназа превръща глицер-алдехид 3-фосфата в продукт 1,3-бис-фосфоглицерат. От тази шеста реакция се получават и две молекули редуциран NADH. Получават се две молекули NADH, защото тази реакция протича по два пъти, както са и останалите реакции след четвъртата. После в реакция 7 ензимът фосфоглицерат киназа превръща 1,3-бисфосфоглицерата в продукт 3-фосфоглицерат. В тази седма реакция двойно се получава АТФ и така се възстановяват инвестираните в началото две молекули АТФ. После в реакция 8 ензимът фосфоглицерат мотаза превръща 3-фосфоглицерата в продукт 2-фосфоглицерат. После в реакция 9 ензимът енолаза превръща 2-фосфоглицерата в продукт фосфоенол пироват. И после в последната 10-та реакция ензимът пироват киназа превръща фосфоенол пировата в финалният продукт пироват. В тази 10-та реакция двойно се получава АТФ и така нетно се получават две молекули АТФ при разграждането на една молекула глюкоза чрез гликолиза.